Значи как е тук живота? Да ти кажа истината. В гарата живот не остана абсолютно. То, дето каза живот в България, като че ли, така ми подсказа духа. Няма живот. Докато нашите управници не създават, не връщат фабриките, заводите, живота той е. Да работиш, нали? Да оправиш живота. Работата, нали? Това е... Сега аз от туалетите вземам 1, 2 лева, 3 лева. Няма... Ами, представаш ли се тези... Не е, че България няма производство. Не е, че България много изостанала страна, че толкова бедни. Как не ги срам, да бе? България да... Аз... Не. Аз обичам родината, като ром, като, нали, българин. Как може, бе? Те мразят България, бе, за да стане тези неща. Те има, омраза имат към нацията, националниците, не знам си какво там. Е? Няма такова нещо. В света, коя държава няма националност? Нека да ме дойде да каже, еди кой. Все едно, че държава без гробища. Ама няма такова нещо. Днеска, знаеш ли, че е националният празник на Америка? Бишко, аз да ти кажа, нямам нищо напротив. Но, като знам... Да, готово ли? 15 век ми дошли тук като добри изпълнители. Музиканти, танцори, нали? Там от някой страна, която велика страна, Индия. Но смисълта ми, аз тези неща много не ми. Мен ми интересува моята родина, България. Моята родина, България. Това ми интересува. Тук съм роден. Тук съм погребал майка, баща, братя, сестри. И какво ми интересува, че съм произходил, не знам се откъде. Не, няма такова нещо. Нали? Айде, верно, ще кажат, че ай, турците. Еми, те имат си родина, да се прибират в родината. Аз къде да отивам, бе? Не е верно. Много му здраве на този, който е ми мрази, който казва, че абе, те са дошли са от майната си, че той е. Има някои българи, които казват такова нещо. Братя българи ги наричам. А ние колко сме ги гледали тия братя българи, знаеш ли? Не живеем на гърба на българите, ние работим и ако има работа, ще отиват нашите момчета да работят.